тази кола има повече конски сили, отколкото под капака на тази кола. Но темата е друга, темата е следната. Запътили сме се некъде да е, но към връх Мусала. Ще правим скоростно изкачване на върха. Аз и Ники ще се опитаме да направим време под 1.40 на сегмента Боровец-Мусала. Ицтус, Нежи и още един-двама човека ще правят... Какво ще правите, ме хора, кажете? Разходка. На мен целта ми е да стигна на време в София. Добре, Ице, твоята? Моите е да качим на Мусала, да ни стигне времето и... Така, само да добавя, старта ще бъде някъде около 10 часа, 10 и малко, а трябва да тръгнем най-късно към София в 3.30. Тоест имаме 5 часа и половина, най-много, като група, да се качиме до Мусала от Боровец и да слезнем. 22 км с 1500 метра денивелация. Ники, ще успееш ли под 1.40? Как мислиш? Ще се справя. Рекорда на сегмента е час 42. Аз съм го правил за час 48. И целта е подобрение. Айде. Навлизаме в Боровец. Времето е прекрасно. Просто уникални условия за атакуване на най-високия връх на Балканския полуостров. 5 човека сме. Ето ги. Снежиците тръгват преди нас. Айде ще се видим след малко. Аз, Ники и Борис. Цепиме състезателно. Събрахме се. Тримата ще правим скоростното качване. Ще направя едно видео. Едно импровизирано състезание до връх Мусала. Сега ще разгледаме сегмент точно откъде минава. Групата загрява. Все още е лесно. След малко няма да е толкова лежерно темпото. Няма да е толкова студено. Няма да е толкова студено. Да си пожелаем успех. Успех. Започваме. За сега сме заедно. Пък да видим какво това ви покаже. Старт на сегмент. Почнеш ли да се почиваш вече? Ако не е окей. Okay. Колко да може да вземеш върху? Много сте бързи. Здрасти. Малко преди хижата, 8 км.
Последен напън! За рекорд сме! Е, тук се решава рекорд. Последните метри. Ники, имаме рекорд, Ваце! Имаме рекорд! Успяхме! Раздадахме се на Макс и резултата е наличен. Ник се загуби и завърши само някакви секунди преди мене, но въпреки това в победата на всички. А, невероятно бягане. Викам, нали се състезаваме аз сега? Викам, кога си дам зор? Елът, въртле. Викам, кога си дам зор? Елът. Супер щастлив съм. И после си викам, бе, то гони ми сегмент, бе. Викам, дай му, викам. Защото, нали, не беше само. Беше поне две минути да си по-преди мене. Минимум. Поне. А, много се отклоних. Колко ти го дай като разстояние? Ние заедно ли пуснахме? Не, аз ти пусна по-рано. Направихме тотален рекорд, Ники. Въпреки, че се загуби с няколко минути, е 23 секунди преди мен на върха. Аз за сега съм взел короната, сигурно ще ми я вземе долу. Не сигурно 100%, но няма значение. Учите! Дай му! Много яко. Много яко. Всъщност аз, това дет си говорим сега, аз осъзнавам, че за да направиш рекорд, няма как да го направиш и да ти е приятно и да ти е лесно. Е, да. Аз по мусалевската... Ма хубаво да познаеш маршрута. Е, задължително. Ти ако го направиш още веднъж, нали сещаш какво ще стане? Аз на мусалевската си мислих... Тук съм бегал много по-бързо. Аз на мусалевската си мислих да се отказвам, човек. Беше ми много зле. Въобще не можех да говоря. Мислих си, че съм супер зле. А сега като гледам резултатите, те са в пъти по-добре от въобще. Значи изводът е, че ако искаме да правим добри представения, трябва да се приготвим за гърч. Няма как да стане. Без гърч няма как да стане. По лесния начин няма как да стане. Държах да заснема това на този фон. Това е по-гледен какъв фон. Там е по-яко. Нямам там да видиш. Белмекен, я кажи сега. Коя маркировка следваме за Белмекен? Тук не съм сега. Борис се тук вече, събрахме се. С колко 6 загубвания ли направи? Минимум. 6 загубвания. Чакаме Снежи и Рицето да се появят. Ние тук изгаряме. Какво слънце? Уникално е. Може да се раздвижи малко, че... Оле. Обаче фона тук е... Какво ще кажете какъв фон? 38 минути. Перфектно време. Е, супер! Сила! Супер, браво! Вие за колко? С една секунда губих Кондарев, човек. Верно! Да! Час 41 и 49. А Ники? 20 секунди преди мене, ама се загуби. 20-30. Сме тука. Скоростно изкачване на връх Мусала. Ако си мислите, че има много хора на Мусала, е това сме. И току-що беше от планинската служба човека с нас. Е, това сме. Планината е наша. Трябва да имаш баланс. Клишираната дума баланс трябва да бъде
А между другото, ходенето по тея камъни толкова уякчава глезените. Да. Това постоянно да стъпваш под различен ъгъл. Нямаш една крачка, която да е еднаква с другата. Една. Да. Всяка крачка ти е тотално различна. Така е. То, нали знаеш, бурното море прави моряка. Така, това е купа. Не е коронка, да, но да. Купа. Ти си я заслужаваш. Ими, не мога. Имаме нов шампион. Еми... Хора! Ники беше преди мене. Коронката е негова. Коронката е негова, но славата е моя. Е така и в живота. Много пъти едни хора взимат короните и нещата, взимат славата, а за тях са хората, които правят реалните неща. Браво, браво. А другите сегменти как са? Пети на Мусоленска, шести на нещо там. И трети на нещо. А така. Халит. Ами, с това днескашната разходка приключи. Беше много добре. Всичко е на 6. Има сегменти спечели. Не му е фанал сегмента. Както казахме, в живота така се случва. Коронката е за едни, но славата е за други. И така е.